Второто, което мога да кажа, и може би единствено, за пръв път аз чувам нещо, което ме поразява с това, че един човек е проникнал така точно в моята същност на художник. Ето, това ми се случва, може би, не само единствената, да, не вярвам, че има и други. Ето, мерси, мерси. Какво бих могла да кажа? Да, всичко, което Румен каза, е много точен анализ на това, което е моят живот. Защото моят живот, това са картините. Частици от живота ми, да, така е. Ами не, не би трябвало да дрънкам повече, той каза всичко. Благодаря ви, че сте тук и благодаря за вниманието ви към тази изложба.